Браво! А някой твое любимо? Това да го сили на пианото, как? Я го изпей. Можеш ли? Да. Айде, изпей го. Браво, Лея! Браво! А това, дето го пеят нени и деди? Нени и деди, дето го пеят, какво е? Нека. А пък къв глас има да не говорим. Това имитира дядо си и баба си от църква. Да не ти държи.